Много от емигрантите и бежанците в страната ни са подведени са с погрешни очаквания за това, което може да получат, когато пристигнат у нас като страна членка на Европейския съюз. Още при тръгването си в странстване, те имат идеята, че лесно ще получат работа, паспорти или здравно осигуряване. Действителността, която ги очаква, е различна и разочарованието е огромно за голяма част от тях. И тук точно идва ред на разяснителна кампания от юристи, които да ги убедят в ползата от доброволното завръщане по родните им места. Именно за това холандското правителство финансира проект у нас за преподаване на добрите практики, които прилагат в ниската земя. Холандската страна е създала всички предпоставки за прозрачни, справедливи процедури. Споделя техния опит в рамките на консултациите и начина на подход към всеки отделен човек, за да го мотивират именно в неговата ситуация, кое е най-доброто, за да го предприеме. И може би това е най-ценното. Основната цел на организацията е да се повиши нивото на информираност на емигрантите за това какво могат да очакват според законодателството ни. Правят се разяснителни кампании на три езика – български, английски и арабски. У нас най-голям е контингентът от арабски емигранти и приоритет е те да решат доброволно да се завърнат по родните си места. Те в наше лице се държат много свободно, споделят както за проблемите си, така и за очакванията си, но пък ние използваме и съвсем откровенно да им кажем какво могат наистина да очакват, разказвайки им за общностното и националното законодателство в областта на миграцията, за да не градят очаквания, които далеч надхвърлят реалността, която предоставя законодателството. Всички усилия се свеждат до това емигрантите, които са по лагерите, да бъдат мотивирани и сами да вземат решение, че е по-добре за тях да се върнат в родината си, където да продължат образованието си или да намерят работа по специалностите си.